Да. Така. Какво беше уискито? Каква марка беше? Уискито е Хенскей Банистерс. Не мога. Добре, среден клас бива. Нормално. Кога прави, видиш, Бива че се, беден да. човек пичива сегала по 400-500 лева бутилката, сега пи от 10-20. Те нещата се завъртат пък. След време пак ще има нагоре. Съжалявам, просто днеска е такъв ден, който трябва да пим по напиене, защото имаме днеска 3 месеца от канала, как ти създаден. 3 месеца ли станаха? Чая ние кога го почнахме? Декември? Декември. Марикона с пицата, помниш? Да. Марикона Първите. беше декември. И първия клип с 3 пицата. месеца, 3 месеца. Беше бая студено там, детския, да. Он е от някъде от контейнерите беше намерил пица. Намери ми колоната. Чай, аз търся Гошо Гжиран. Ето тук малко Да. за продан стока, който иска. Да. Плашки, мечици. Да. Какво стана? Така.